И здравейте, хора! Аз съм Зип, тук днес до мен е... И да, и ние двамата сме от BG Mining. Да, това е нашият канал BG Mining, новият ми канал BG Mining. Да. И да... Сега това ще е едно ново сървърче, което ще оцеляваме. И... да. Нека да започваме. Откъде? Какво да уберам? А? Да. Събирам. What the hell? Надявам се качеството на какво да е хубаво и да не ви лаги. Брат, още не сме почнали, едно бутче ми няма. Не спринча, бе. А? А. Да не стане като не епизод фейл. Няма стане. Събера колко от много дърва. И да, хора, това е новото ми скинче. Супер готиното. Много фешън. Колко ще го направим то епизод до? Колко да го направя? 18. Окей. Хора, ям солети тук, затова може да има някакъв странен шум. Убивай. Окей, да, ма. О, мага, 2 саплинга, 3. 4 даже. Хората могат да напишат в коментарите, че имаш 4 саплинга. О, мага, пещера. Може би оттам е скелета. И тук има една пещера. О! Тази пещера е продължителна, че тук може да си направим къщата. Там има шугаркейн, бе. Брат, май ми цеп. Май ме лака на... Как че на скрип... Ди. Не бе, би бе! Чакай, че ми лагна нещо. Пустани, бе! Превърнеш ми клипа, бе, лайнар! Не ми пука. Аз нямам никакви... Такова, никаква храна. Отфата на... Нати дървото, отивам се жертвам. Не знам де. Ето ти го дървото. Това е дървото само за да ти го да... Не! Аз ще скачам. Ми връщай се, ще рипнеш. Брат, сега не ми се заредили чонквати и цепи.
нацепи толкова. О, ябълк. Дропна ми е палка. Абе, и аз намали малко звука. О, ще ми даде 32 дърбове. Момче. О, колко много кул! Малей, колко много кул! Имам точно 2 стъка дърво. Направих си вече. Направим меч, кирка, брадва и лопата. Фъкай се, бе. Че аз да взема кола. Поне. Да, брат. Хора, напишете наистина в коментарите, който гледа клипа. Дали ми лаги в клиповете. Се опитам, но не мисля, че нещо друго мога да направя за този лаг. И аз не знам откъде е. Знаеш какво? Какво? Кой Откъде ми идва лага, бе? инструменти искат само един материал? Абе, стига ми задавам въпроси, бе. Не се ти каже. Дървените. Защото другите искат различни. Да. Ай, what the hell, става тъмно, бе. Ще умрем. Ще умрем. Ще умрем? Не го чупи. Ма ще направя по един стол меч. Абе, брат, цепи ми спре якото. Перганото цепи. Какво мога да направим тук? Аз направих 2 стол меча тедни. Идвай да майнваме. Направим ли печка? Не. Нали точно това ти казвам, идвай да майнваме. И хора, минутка само, че пак слушалката ми се махна, извинете. Тук имам едно кабел. Не знайно откъде. Идвай! Има равин. Ще умрем, ама айде. Скелет! Идвай надолу. Ще загинем, бе!